Здравейте хора, ние си играем Майнкрафт, ние си играем и така започваме, ще ги караме, нали, така първото, второто и трето, така започваме с първото и така, това вече съм го играл, гледам. Така. Какво бе? Ех, са праснах. Защо се щепиха ръката? Той просто падна. Мага. Твоята леля. Твърда е по-нагоре, бе. Остави, иначе ще се пуцна от това. Оп, чекай. Оп, дете. За краката ще остана долу, па ще тя горе. Това ще е тъпо. Давай. И по умиране и половина. Почваме Gabus Extreme. Това мисля, че го знам. Това мисля, че го знам, да знам. Мръдни, бе! Като им? Гледаме. Сега тя 100 000 ги правя. Сега ще се опитам. Защо ми се щупиха краката? Просто се обърнах с буц, бе. Мажи ще пусна. Не съм ще. Бед парк. Oh yeah. Къде бе? Давай. Какво е това равновесие, бе? Това физическия живот, аз се оттрепя, ако това го направя. Чакай. Дете, бе? Ей, майко! Съм тъмно. Не! Майка ти гледай, ако стана. Опа, ставай! А те? Мога и се на ръка. Котолка са. Ела, гледай чип на ръката, ако я виждате. И не виждате. Само една купа. Гледай, колко съм добър. Оп, чакай, бе. Чакай, дете. Аз просто исках да се изфукам. Не, какво прави тапанара? Кога съм? Че, отново ще пробвам. Така. Аз просто исках да се направя на важен и изведнъж падна. Не знам как се случи, много случайно остана. Просто исках да се направя на важен. Чакай! Оп! Не. Гледайте, бе, аз съм... О, без ръце, давай. Не мога. Опа, не той. Така, започваме отново с 15-30 и 60 години. Давай, тръгвай. Готово. Това го минах. Само го мина, май само след 5 години повече май не мога. След по-малко години от 5 не мога да го мина. What the fuck, гледайте се, не играем хамбал, гледайте какво става. Споко, смага, ама няма нищо, гледайте, не? Аз станах на супа напал. Спой малко, искам така, ево така, ево така, бе. Не! Гледай, къде тя без мене. Ти ме го намръзна. Пак се пробвам, давай. Дай така. Ева, бе, Ари, трепуй, бе. Да. Сега ще има 5 часа да търкува. Да се вържа за това. Защо, бе? Защо се пусна?
Защо се пуснах? Искам да се хвана за земята. Добре, хвана. Не спуснах се. Не, чакай. Искате ли сега ще се опитам за... гледайте. Виждате ли по-мога? Босанията. Сега ще паскам главата. Вот. Така. Коздатка. Да, това не ти, бе, не така, не. Бам, гърми, бе. Гърми, бе. Бозайте, бърги. Не, искам да го... Още съм жив. Сам главата ме където мора, да вижда всичко друго е. Тъпът съм това. Не бе, не шиш. Много. Yes. Къда коза в корема, бе? What the fuck? Дед? Да, той дед умря. Не умря, бе. Има още ръце. Защо? Ще съм с бащата, бе. Това не е след пак това гледа, тя си игра в футбол с буфрата си. Така. Спорта не е футбол. Трябва за малко да нищо да правя. Нищо не е. Ние това не е правилно футбол. Сега ще продължа. И така сега ще играем трап-трак. Това не съм играл. Мисля, че... чакайте. Не мисля, че не съм играл. Започваме. Като и. Да. Така. И така. Не. Кастатка. Си яки ръки, човек. Всъщност... Аз ще кажа яки, защото... Не знам защо. Просто защото така. Още съм жив. Мога да продължа без ръце, не знам. Не мога. Но ще разстарам. Няма още. Така. Като свърша нивата и спирам клипа. What the... това ще само ще се пробвам още един път, защото не знам да се праща. Бозайде, да. Не, само един път се удара главата. Нищо! Хубаво, последното и спирам клипа. Буквално последното, защото само не остава. Роб свинг. Така. Не гледай го сега. Гледай го, ко става така. Чекай, меню. Ще разтакна това меню. Не! Последен път са пробвам си правим клипа, защото... Така, хора. Това беше от мен. Дано клипа да ви е харесал. Той на всяка цена ще бъде качен. И това беше до нови срещи. Аз отново повтарям, бях Геймървол и довиждане.